Е, някой ще ми... Стигай ръка, ай. Готови? Да. Това го подълки отдолу. Готов. Давай! Аз към горе я покривам. Давай, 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 давай. Покривяме по диагонал. Убих един. Има още един там. Само един остана, всички ги избихме. Е, той се крие в тяхната база. Двама ли си? Добре. Аз мога да те покрием по диагонал, не ми е проблем. Идва, добре. Покриви ме ти по диагонал, защото не си го виждам. Окей. Убей го! Да. О. Има още един там, то колко време се е крил, не знам. Да, на стената при вас е. Ма си паза там, така че споко.
Браво, бе, ай сори, ако съм те оцелил. Ти ме оцели. Не, друг е. Пичове, един трябва ми пази този ъгъл. Тоник, ще ме покриеш ли натам? Убих жорката, убих жорката. Те се крият в тяхната май. Там е, до тебе, до тебе, до тебе, зад тебе. Да, бе, ма то няма никой в момент, така че... Браво! Оп, още един там, още един там! Опа, зад тебе, зад тебе, зад тебе! Опа, май го взех, да, умря. Браво! Добре, но не знам на стълбите какво става, в смисъл аз пазвам диагонала само. Добре. Ти ли ще го поемеш или аз да поемам? По-добре аз запас диагонала. Да. Вид! Ух! Не е така по дупето! Взех още един! Тук отдолу мога да се покажа някой. Обид минавам! Брат, ако искаш, ходи на стената. Yeah. Пич, ако искаш, ходи на стената, защото там... Той скъде ти искаш, е? Колко остава време? Таймер! Е, тук има един, на стената. 7:47. Взех го! Аре, аре, бързо, поидвайте, идвайте! Скри си жилетката, че ти стърчи от джоба! Ми так. Пазиш ме натам, нали?
Убих един! Убит! Пичо, бе, ние пази. Взехме я. Взехме я, ама трябваш по-напред, бе. Браво. Айде, има я победата. Айде, има я победата най-накрая.